на път за Маракеш. Вече се улавя умора и лежерност във всеки от пътуващите. Тишината и спокойствието са намерили своето място и са се сгушили някъде между нас. Сякаш започнахме да живеем на чистотите на тукашните. Още в началото нашия гид ни каза: ние, българите, винаги много бързаме. Но не, сега аз не искам да бързам. Искам да спра времето, за да взема всичко, за да усетя всичко, за да подуша всичко. Малко ми е. Приветствам всички, които избраха да се потопят в моята мароканска приказка. Ще се радвам, ако изгледате видеото до край и се абонирате за канала ми. В случай, че съм ви докоснала с историята, може да ме подкрепите, като оставите коментар и натиснете палеца нагоре. Приятно гледане! Да се говори за Мароко не е лесна задача, защото това културно различие не е като ароматните им екзотични ястия и да ги определиш дали са вкусни или не. То по-скоро е да се хвърлиш от атласките върхове и да се рееш и рееш над обагрените в синьо, бяло, червено градове и селища. И приемаш, и харесваш, да дори и да обикваш. Ако го липсва това, вероятно не е твоето място. Тази екзотика, която е изписана и по кожата на тукашните, неволно кара устните да се помръдват в усмивка. Дългото пътешествие от тушните ливади към пясъчните дюни е към своя си край, но за мен не е, защото аз оставам тук. Оставям частица от мен, за да може като номад да се скитам. Какво видях ли? Какво запомних ли? Баналният отговор е много неща, но аз гледах със сърцето си и за това мога да разкажа силната вяра на хората, която се определя като фанатизъм.
и крайно поведение, но тези хора по цял ден не приемаха храна и течности, защото бяха в Рамадан, или по-точно това са техните пости. Това гладуване започва с изгрева на слънцето и приключва с залеза му. Но за този вид пост сме запознати. Друго за мен беше вълнуващо. Как от един шумен и силно населен град като Рабат, Казабланка, утихват във времето на залеза или 18:30. Изпъстваш единствен, имайки предвид, че само може би 15 минути по-рано пресичането на булевард е било изключително непосилно. А тези същите ни приемаха толкова топло. Така както жаркото слънце грее над пустинята Сахара. Въпреки честите подмятания от неколцина от нашата група, че са мангали, да се махат и подобни налудничеви обидни поведения. Сякаш са забравили да се информират на къде тръгват или може би са им объркали екскурзията. Но слава Богу, че тези матови мароканци говорят само френски, испански и разбира се арабски. И не стават свидетели на байганевските сцепки. Като средностатистически българин няма как да не спомена и аз за пътищата, изградени от хората, разбира се в кавички, от третия свят. Изумителна инфраструктура, автобуса ни се носеше по мароканските пътища като виртуоз, фигурист на ледена парзалка. Цветни бяха не само сградите, но и цялата природа около нас. Красиви цветя, добре оформени корони на дървета и храсти, като тиарата на мароканската принцеса. Загадъчни и шокиращи бяха медините, които успяхме да видим във Фес, Шефшауен. Но определено тази във Фес няма как да излезне от съзнанието на всеки един от групата. Състояща се от 9000 малки улички, тя се приема като най-голямата в целия свят. Подхождайки от към уличките с дюкяни, предлагащи изобилие от подправки, галещи сетивата ни с разнообразието от аромати, така неусетно се озовахме в ерията на живи тепилита, кокошки и петли. Оплезани камилски глави, закачени на кукички, се взираха сякаш в нас. Няма подробно да разказвам за тази част от Медината, защото имах усещането, че доста пъргаво и бързо се отдалечихме от нея, въпреки пренатоварените улички, за да се озовем при обагрените прежди и текстил. Бамбукова коприна, кашмир, памук и все галещи кожата материи, подредени на топове и чакащи своите нови собственици. От уличка на уличка, от сокак на сокак, от нечий двор на друга улица или пък от нечий хол в магазин за пантовки. Не какви да са, ами като тези на принцеса Жасмин, любимата на Аладин. Фес. Ах, Фес! Най-стария от 4 имперски града на Мароко, най-големия в Западна Африка. Център за ислямска култура и образование и с най-запомняща се Медина.
замесени в магията на берберските привички и бит, пътуването ни продължаваше през градовете като Рабат, столицата на кралство Мароко, за да стигнем до крайбрежията на Атлантическия океан, на възпятата от Лоудипти Казабланка. Определено вълни от спомени ме заляха за личната ми среща с този талант с кадифен глас. Усещането ми за Казабланка е за модерен и проспериращ град и икономически развиващ се. Не случайно се води икономическа столица. След като Бялата къща, в превод от испански Казабланка, ни остана зад гърба, се отправихме към червения град Маракеш. Маракеш, перлата на Мароко, сгушена в подножието на Атласките планини. Последна точка на нашето пътуване, а и на цивилизован Мароко. Отвъд планините ни казаха, че се ширят пясъчните дюни на пустинята Сахара, които си обещах да посетя при следващо мое пътуване. Арабската ни приказка ни отведе до площад Джема ел Фана, за да се срещнем с разказвачите на приказки и да се потопим в винаги кипящото веселие с акробати, укротители на змии, татуисти с кана, улични музиканти и търговци на плетени шапки, без значение по кое време на денонощието си. Джема ел Фана е обявен за част от културното наследство на ЮНЕСКО през 2001 година. Ма той това го прави нарочно. Търговци на органово масло ни подканиха да си закупим от тях. Пъстри килими се редяха на топове, магазин след магазин. Сладки изкушения ни съблазняваха от сергиите по пазара и цялата цветна палитра отново ни се разкри и разтвори, като за последно. И както си мислих, че съм видяла вече всичко и съм се наситила, се оказа, че не съм права. Поредното вълнуващо посещение беше в вълшебната градина Анима, в която се среща природата и изкуството. Място с стотици ботанически влияния от цял свят, съчетани с произведения на изкуството на Пикасо, Харинг, Роден и други. Опиянени от красотата на оазиса Анима, неусетно се озовахме в дома на госпожа Малика на гости. Берберската домакиня посреща
гости-туристи в своя дом, в който живее 28-членното им семейство. Вече близо 20 години. Това е един от начините им за прехрана. Къщата е изградена от кирпич, лишена от всички меки и удобни дивани и легла. Не видях и готварска печка, защото огъня в оджака не спираше да гори и приготвянето на арабски гозби се случваше там. Но най-шокиращото за мен беше това, че и те, както Пипи, дългото чорапче си гледа в къщата си кон, и те така, но не кон, а крава. Да, точно така. Нарушавайки тяхното семейно спокойствие, за да обикаляме от стая в стая, за да се запознаваме с начина им на живот, в един момент се озовах в помещение, от което се взираше в мен крава, техният домашен любимец. Ментовия чай, който го запари и го превърна в чайна церемония, все още ме преследва като аромат и вкус. Хляба, приготвен специално от забулените млади жени в къщата, вече не помня какви бяха дъщери, снахи, внучки, всякакви, защото бяха много, ме върна в детството, когато имаше ароматен и вкусен хляб. Не помня и те лично дали имаха електричество, но дори и да имат, са изключение от този тип семейства, живеещи в полите на Атласките планини и отвъд тях, там някъде, където е пустинята. Това любезно посрещане, макар и то да е комерциално обвързано, за което нямам нищо против, разбира се, ми напомни, че всичко е преходно и че не бива да робуваме на материалното, което ни заобикаля нас, хората от първия свят. Но няма да разсъждавам сега върху тази тема. Мислейки за заключение на моя пътепис, се сетих за още едно преживяване. И това е мароканската вечер фантазия. Реших да завърша с нея така, както музикантите и певците ни разходиха из всички региони на Мароко. Това е едно от онези места, които те омагьосват и въвличат в приказка от 1001 нощ. Между пишните сараи, пискащите припявания на мистични за мен жени, припускащи вихрогони, носещи на гърба си атлетични араби и летящи килимчета, излетях и аз. Полетях към моята реалност. И слагам точка тук, за да може да бъде историята продължена. Дали от мен или някой от вас, които сте се докоснали